се ли замисли, бе? Кажеш, копле, трябва да си извадим чурата, бате, да ми... В газа и в пишката те гледа през цялото време. Ако тръгнеш да играеш нещо, не трябва да се гледаш как го правя. Аз съм станал до нея чисто го и си дърпам пишката, да ми стане малко по-дълга, за да мога... После какво правиш? Идваш в София ли? После Сашо Морфов. Сашо Морфов ме покани да... Затова ми е интересно какво правиш после, след театъра, защото според мен това ми звучи, на мен лично, ми звучи малко тегъв период това, брат. Еби, тегъв горе, е, там тегъв. Фантома на операта, живеем с баба и дедо, внимавай с електромера, нема кинти, после обаче дават квартирки. Еби, после тръгват ушким нещата, тръгва да се оправят. Ушким отиваме в Народния театър, влизаме в група А, вече, нали? А обаче нещата не са такива, каквито си ги представяш, поне не винаги. Чакай, ти си имал очаквания. Ивал си, да. Еми, не, ти си имаш някакви очаквания. А пък и Народният театър. Народният театър. Въобще, и текани. Нали? Все пак Сашо Морфов текани. Пък да. После изведнъж, кажеш, с Теди Москов почваш да работиш. Викаш си, нещата почват да се нарежат. Теди велик. Теди е велик, докато на маса. След това като трябва добре, вече. След това като вече от време на време дава на късо, почва да дава на късо. И аз съм изтърпял такива. Със спиране на генерална репетиция, с нещастник, не мога. Не, това са такива хора, не мога да се репетира, нали, с всичките тия, дето пред хора, защото на генерална репетиция, като там ходят журналисти и колеги, то си има си публика. И, нали, едно такова спиране е такова. Не, спирате. И понеже аз пък тогава точно ми се... Дръсни пълни клечица, сигурно. Не знам. Да, и понеже тогава пък ми се раждаше точно хлопе. Аз много държах да не остана без работа. И правилно. И не е много правилно, да ти кажа. Значи човек трябва да си... Не, ми не знам. Сега това е вече... Ма сега от дистанцията на времето. Да, според мен човек трябва да си... Като кажеш, нали, за изборите, които си вземаш. Според мен, ако си решил да вземаш някакви избори и наистина да се придържаш към тях, човек не би го издържал това. Толкова ли ти бил... Стига, бе. Еми не, това е унижение. Това са такива долни унижения, които по принцип много... Има един тип режисьори, които много обичат да унижават и да мачкат актьорите. И те си клика такава, които са... Да. Те си всички знаят за... Ама да не види, има някаква друга цел, допълнителна цел. Освен това, че не си се справил днес, къде не ме кефи това ти движение. Ти дори не си се справил, ти пак не си, разбираш, в смисъл там няма, там е луз се чуеш. Смисъл, ти дори да правиш всичко, което сте се разбрали, всичко да е един кос и това не означава, че пак няма да бъдеш спрян и насран. Да, това исках да кажа. Това може би е част от желание от дресировката, от welcome drink-а. Да, нещо, част от нещо друго, не е към тебе проблема. Еми не, според мен. Само ли кажа, че ти, примерно, не си виждаш грешките? Да. Е така кажа. Димо, па не си вижда грешките. Винаги, значи, Клейса, когато тръгнеш да играеш нещо, ако се гледаш как играеш, значи не играеш. Разбираш? Значи, ако тръгнеш да играеш нещо, тръгнеш да играеш монолог или тръгнеш да еди какво си, не трябва да се гледаш как го правиш. Затова не трябва да репетираш пред огледало, примерно. А, ето това исках да разбера. Да, не трябва да се гледаш, защото човек сега ти говоря на тебе, аз само се видя, нали, как изглеждам, как еди какво си, как се държа, как махам тук стара ката. А трябва да се усещаш ли? Не, просто трябва да се пускаш, да си свободен, да не го мислиш това. Разбираш, там не трябва си в тази позиция, където се гледаш как изглеждам, сега тук готвим, нали, съм се подпрял, сега пич ли съм. Тя тази работа, където е, това трябва да се разкаже. Ако го правиш, значи не играеш. Това е някакъв мозъчен буклук, дето... Не, ми това е странично, това е такова някакво, което трябва всички да си го да внимават за това. Затова е хубаво човек да се гледа от време на време в ежедневието си, за да има представа за себе си. Извън сцената? Да, просто цяло в живия живот, както го казвам. Геро, вика си, направиш картотека. Правиш си картотека за себе си, не? Тук са, еди, какво си е? Що си, да мога да си готов като... Или аз би го казал емоционален опит. Ти си имаш някакви емоционални... Такива неща кои... преподават ли се в НАТИС? Не. Това си го научил в последствие, като опита от сцената? Това са неща, които... Не, това го има. Значи това го има като... Ти можеш да го прочетеш като литература, го има. И, нали, големите Станиславски и така... Със сигурност някой говори за там, това. Те говорят за тия неща, кои как горе-долу и са преживяването на някакви неща. Ама, нали, ако трябва да изиграеш убийство, не е готино да ходиш да убиеш някой, нали, за да видиш как точно ще се почувстваш, след като си го ръчнал, нали, и да му изтекла кръвта. Нали. Има един момент, в който трябва да се поспре, нали. Затова ти казвам, че
с гледането, трябва просто да си се пускаш и да си играеш. И затова като се пускаш да играеш, ти не знаеш какво си правил, не знаеш точно как си изглеждал и какво такова, така че ти няма как да знаеш. Не го знаеш дословно, да, така. Да, твоята си грешка не може да си я видиш със сигурност, ако не, се, ако не е заснето и не се гледаш след това. Гледаш ли се по принцип след нещата? Много рядко. Не, някои неща си гледам, някои, защото ти няма как да не се... И така се научаваш. Фактически. Малко анализ на себе си. Да, защото ти си мислиш, аз тук това си го мислих, ама то въобще не излиза това, което ти си мислил. И въобще да. Има... Трябва се... Това е като разпяването, нали? Трябва се... По пианото трябва да видиш къде си точно да се центрираш. Това е много хубав съвет, между от кое да е. Това е много хубав съвет. Още не един, само за... Още един, значи езиците и пишете. Това още пишете, значи... Ние накрая ще изпитаме. Не, не, накрая ще ги изпитаме, сега ще ви да искам да помня. Ще видим кой какво запомня. Какво запомня, най-важните. Значи, колко време изкарваш народния? Еми, 2 години и половина, май не знам, ще излъжа. Бе, ти си постоява. Повисях, да. Абе, как бе? Трудовата книжка още седи там, прашаства вкъщи, милата. Некои път ще ти трябва там за пенсиониране, ще вадиш точки, трябва да вадиш точки. Верно е. А ти всъщност къде играеш Калигула? Не в народния. Във Варна. Да, ти играеш във Варна. Във Варна. Добре бе, как се навина това? А, само за хората, които не знаят. Калигула се играе... Да. Не, това е Дианоков. Това е Деян, бе. Ето това сега е в народния. Да. Да. Само момента, отидете, гледайте го. Това ще го викам оригиналния Калигула, че е при нас. Защото той играе Калигула. Ти го играеш, Димо Калигула. Между другото, сега като те виждам и на живо, наистина имаш такова лице на човек, който би изиграл нещо римско, брат. И, не знам дали е заради носа, извинявай. Носа, да, най-вероятно носа. От носа се подвеждаш. Но, да, но си перфектен за нещо римско, брат. Еби... И това е в... Как се нови, това се играе гол. Това се играе по чурка, бат. Еби, имаше момент, да, в който... Виж, по младежче тук, гледай. Да. Не се ли замисли, кажеш, копле, трябва да си извадим чурата, бате, да ми изкочи тук на пълна зала и аз излезем по пишка. Еми, малко е... Къде гледат хората по време на това нещо? В газа и в пишката те гледат, гледат през цялото време. Сериозно ти казвам. Знам, е това ти казвам. Аз съм бил на маса, където... едни... ма така дълга маса. Сборянска. Сборянска маса, да. И в ония край се чува, леле, отидете да видите там в операта един играе по гол, чисто гол играе, ходете го видите. Пишка. Пишка. Ето това е, брат, кам ти. Ето така. И три погледа такива към мен, аз викам, не беш, круто. Като това ще ви. Не, защото те не могат да познат също така, като ти, ако се пускаш... Те като гледат само в една работа, какво те познат? Те още не могат кое лице. Да, това ти казвам. Да, това гледат. Аз съм, бе! Ето, бе! Сети ли се? Да, да, наистина. Не се ли дръпна от това, такова да кажеш? И странно е малко, значи аз съм имал случаи, в които... Как репетираш? Голи репетирате? Еми, репетираш, като дое време репетираш гол, сега как да... Какво да то няма... Не мислиш в този момент... Това е това свиян, бе, брат. Това е притеснение, бе. Еми, да, ме, ако си Калигула, какво го боли курчеше? Ефто, толкова ли дълбоко влизаш в ролята? Еми, не, ама, ако си помислиш Калигула, какво го интересува наистина, че ще се съблече по пишка и че някой ще... Еми, давай, ма, ти... Ти си Димо Алексиев, който играе във Варна и спи като фантома горе. Калигула притежава Рим. Може си позволя. Еми ето аз притежавам. Ето ти сам си отговаряш, аз притежавам Рим. Това съм аз. Не знам, аз като видях, бях такъв копале. Това е много. В смисъл, не много, нали, че го има като образ. Него играят много. Просто е много. Представях си аз да трябва да го изиграя. Това е твърде много. И особено е... Има такава една малумна история. Да не говорим, че Роси Дичев в това представление играе. Както на Дурови чурата някой път копале. Не можеш. Няма шанс. Служа, тя влиза навътре, още повече развиш, тя се прибира. Тя така, аз не искам да участвам. Само той учи за внатви. Аз още не съм, тя виж лошо. То е така. Да. Ако намажеш с пирс в този момент, ще ти мине. Просто... Да, братле. Да, не е готно. Да не говоря, че преди представление съм имал русица, защото тя играе труп там. И хората седяха и така, гледах дали ще диша, дали такова, защото те викат. Проверят. Да. Те викат, вие вземате сигурно от моргата някакъв труп, нали? Хората така филми да, си вкарват. Не, тя беше много добра. Много добра. Как много. Така диша? Не диша направо. Си, тя си правеше специално, имаше упражнение. Русия е малкото момиче. Малкото момиченце, брутална, брутална. Тя играе перфектен труп. Да. Тя играе брутално. Труп играеше наистина феноменално. 4 години надпис да играеш труп. Да.
Мамо, успях аз. Си много добър, шо ми качи са тазели от това. Да, много. И добре, представя си как идват хората 4 месеца след като са го гледали първи път и трупа е същия и се не е разложил. Не, да. Е, това е от мумифициран. Не, те от камерата, ние го прибираме в камерата, след това го бъде. Браво на Роси, че го играе. Това много трудно се играе това нещо. Един път ме убиха в един филм, трябваше да не дишам. Никакъв шанс. Валеше снег. И аз трябваше да не дишам. Ти ми викат, тото не диша. Ма снимат право в лицето как не дишам, защото съм застрелял. Вергов ма застрелял. Така не дишах, че като падаха снежинките, вика така. Викам, бе, не дишам. Какво не дишам? Аз издухах в снега. Да, това с недишането е много гърно. И какво става там? Ти трябва да разправиш. И тя играе труп, а тя ти играе труп. Значи представи сега Роси седи е така преди представление. Прави такива дихателни упражнения, някакви брутални такива. Аз съм станал до нея чисто гол и си дърпам пишката, за да ми стане малко по-дълга, за да мога... Това е нелепо, сега, нали виж кой как се приготвя за представление. Всеки чакай, дай малко, излез да играе. Всеки път играе, важно, аре бе, ще играе, аре бе, помня те, бе. Айде бе. Цел живот се молиш, братче, да нищо не играе. Нищо. Еми, това е. Заложби, какво се прави? Представя си, гледат гой, какво няма заложби за Калигула. Няма това, какви са това, ти малкият талант за тел календар. Ти не го говори. То даже не има никакъв талант, значи това не е. Не, наистина, и тогава си го помислих, какво пък, къде гледаш през цялото това време? Представя си, аз трябва да ида да гледам, аз съм мъж, трябва да ида да гледам, бате, трябва да гледам, като мъж трябва да гледам в лицето. Няма шанс, бате, ще гледам чурата през цялото време. Еми, бате, не, бате. Всичките мъже са така, ние ще казваме, не, обаче ще гледаме, си през цялото време, ще викам, бе, моя май. Не мога преценя да е. Жена ще я пика, му тиеш пък ще гледаш. Така. За сверка. Връщаме се. Жена, си ходим. Тръгваме. Тя не го играе добре. Да. И смятай, Русия, Франция, Белгия, обиколи. И той е видел свят. И него са го видели. Това си газа на географията. Не. Така. Еми, не знам, брат. Първо, браво, че си се навил. Второ, ти си шантов. Еми... Та роля е странна.